днешното видео ще ви покажа как да си направите тази уникална прическа, която видях в един филм. Филмът се казваше Тунел до Китай. Направила съм я вече, но ще ви обясня как да си я направите и вие съвсем лесно. Тя е за бебета, т.е. под думата за бебета искам да кажа, че е супер лесна. Отделяте два кичура пред лицето, т.е. срязвате на път и на 3 пръста разстояние от там, където ви почват тези малки косми, отделяте два кичура, един от едната страна. След това може да ги намажете, както аз ги намазах, за да не стърчат с олио. Това е на Pantene Pro V и мисля да си купа още едно, защото са уникални. Така, след като сте ги намазали и сте ги срезали още един път, отделяте останалата коса зад ухото и тази коса взимате така, точно така, не надолу, защото надолу ще стане грозно и почвате да въртите, да усуквате, след което усуквате около 3-4 пръста, взимате коса от ухото нататък с пръста и я премятате. Тъй като ще се вижда фибата, затова я премятаме, за да не се вижда. Слагаме фибата. Фибата, между другото, фибата трябва да е по 4 права, за да се зафане, тъй като по този начин не може да се зафане, ако е така нагоре, трябва да е по 4 права, т.е. ето така, ако виждате нещо. Така, след което, разбира се, обръщате косата си на правилната страна, присрясвате я малко, за да не стърчи отгоре, леко сгребена. И прическата ви е готова. Супер бърза, лесна, красива прическа, където не се виждат фиби или нещо друго. Разбира се, на мен лично по-ми харесва, когато е само единият твист, т.е. или така, или срещам, или така. Това е много симпатична прическа. Не казах, мисля, че в началото, че почвам отново с поредицата за прически и това беше видеото за днес с прически от мен. Чао!